Здравейте и добре дошли в моя дом. Аз дойдох да живея тук преди повече от 6000 години, след като суша и вражески нападения ме прогониха от полето. Основното ми занимание е изкарване на прехраната и изработване на оръдия и оръжия, които ми помагат да правя това. Изработвам сам дрехите и постелките си, както и всякакви неща, необходими в ежедневието ми. От костите на животните, които отглеждам или ловувам, често изобретявам най-различни предмети, а някои от тях нося като амулети. Голямо предизвикателство в живота ми е съжителството с различни диви зверове, като например пещерните мечки, с които често се налага да се боря, за да ги прогоня от дома си. Времето навън е от голяма важност за мен и живота ми. От него зависи дали ще имам достатъчно зърно и дали ще има храна за животните, които отглеждам и ловувам. Да не споменавам и страшните бури, градушки, светкавици и грамотевици. Аз не мога да си ги обясня и заради това още преди 1000 години моите предци са приписвали тези явления на висша сила. Така те създали първото божество в историята на човечеството – богинята майка, която всъщност олицетворява природата с всичките й опасни бедствия и благоприятни за моя живот условия. За да умилостивя богинята майка, често правя различни ритуали. Много от тях са свързани с малките глинени или керамични човешки и животински фигурки, които можете да видите на всички места, на които са живели праисторически общества. И вие ли изглеждате като мен? Вероятно е така, защото външният вид на човека не се е променил през последните няколко хилядолетия. Може би основната разлика между нас е, че вие живеете в много по-красиви и добре направени жилища и имате много повече удобства. Надявам се, че не ви се налага да се борите с пещерни мечки.